Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите анимирани видеа с помощта на програмата Mojo, която използва изкуствен интелект. Това се случва напълно безплатно, бързо и лесно, като имаме темплейти, които можем да ползваме. Защо да правите анимирани видеа? На първо място те привличат аудитория. Всеки обича да гледа красиви анимации и са интерактивни, така че ще ви оставя линк за този сайт в описанието на това видео. Когато влезете в сайта, първото, което ще трябва да направите е да изберете ваша снимка. Тя не трябва да е повече от 25 мегабайта. Кликаме тук на Select Image или Избери снимка. И сега от директорията на нашия компютър си избираме снимка, след което изчакваме програмата да я приготви, защото първото, което прави е да махне фона. След което кликаме на Use Image или използвай тази снимка и за да ползвате този сайт ще ви е нужна регистрация. Това, което трябва да направите е да си въведете вашият имейл тук, след което да кликнете на Продължи с имейл и да си създадете парола. Паролата е добре да съдържа една главна буква, няколко малки буквички, специален символ от рода на решетка, процент и една цифра. Кликам на Create Account или Създай акаунт и вече съм вътре. И тук можете да видите различните темплейти. Имайте на предвид, че те не са много, но пък са много красиви и постоянно имате нови предложения за темплейти. Ще си избера темплейт, в случая ще бъде този, като програмата вече има моята снимка, която поставихме тук преди да се регистрираме. Изчакваме, тъй като в повечето случаи това може да отнеме време. Тук самата програма ни казва, че е нужно да изчакаме поне 2 минутки. Моето видео е готово и сега следва да го изтеглим. Кликам на него и мога да избера дали да го използвам като проект или да го изтегля. В случая моята цел е да го изтегля. Кликам на Download и много бързичко видеото се изтегли. Сега е в директорията на моят компютър. Кликам на него и вече мога да го използвам за мои проекти, да го поствам в социалните медии и да работя докато се забавлявам. На 3 септември започва курс, който ще ви помогне да разраснете вашият бизнес. Съвместен проект с Ирина от Сбъдване на мечтите. Ще се научите как да създадете успешна Facebook страница, ще работим с Meta Business Suite, ще планираме публикации, ще ви запозная и с тайните на имейл маркетинга, графичния дизайн, магическото студио и изкуствения интелект, като ще използваме изкуствения интелект за разучаване на вашата идеална аудитория и намиране на вашият идеален клиент. Очаквам ви, в момента тече записването, първите вече се записаха, така че не пропускайте този курс. Уникален е и мотивацията на Ирина по време на курса е безценна. Следете също и безплатните видеа, които публикувам тук на страничката Сбъдване на мечтите. Ще научите доста, ще се забавляваме заедно, ще използваме изкуствен интелект и ще ви показвам най-различни уебсайтове, които не сте подозирали, че съществуват и които реално могат да ви улеснят живота, защото всичко, което ви показвам, реално ще се случва само с няколко клика. До скоро и имайте успешна седмица!